Здравейте и честит 1 ноември, ден на будителите. Честит нов месец. Карта за деня. Така. Шекина. Свещеният аз освободи духа си, прояви дарбите си, танцувай свещения ритъм на живота. Разкошна карта за деня и едно послание за месеца. Нека да изберем. Така, учителят Исус. Прошка. Това е много силно. Ти вървиш по пътя на светлината, любовта и прошката. Изцелението на бащата е възможно сега. Това е уникално силно послание. Знаеш ли, че с прошката можеш да освободиш много неща от живота си? И те каня да се свържиш с мен, за да ти предоставя медитации с прошка, дори напълно безплатно. Това е уникално послание за целия месец. Периодът е изключителен, период, в който на глобално ниво всеки се освобождава от стара карма, изчиства енергийни блокажи, стари неща и ако може да се възползва от тази вълна на енергията за себе си, ако може да се пречисти, това ще му доведе един скок нагоре, едно ниво нагоре. Така че уникално е това, много силна карта, много силно послание. През целия месец и от тук нататък, ако ние знаем и можем наистина на едно дълбоко ниво да направим тази трансформация, тази прошка, не просто с думи, това ще ни отключи много положителни неща. Свържи се с мен за безплатна медитация за прошка. Аз ще се радвам да бъда полезна и с това, което мога да ти предоставя като енергийни практики и техники, които да използваш самостоятелно. До скоро!